Здравейте! Калянчо Калпазанчо жаден пие ябълков сок и съзерцава слончетата как си играят и танцуват в... Чакай да видим сега дали ще го кажа правилно. Лок Кали Wildlife Park. Това е нещо между резерват и зоологическа градина, нещо средно, което се намира на 20 на километра южно от Кота Кинабалу, където днес сме решили да убием 1-2 часа по обяд. И сега тук се радваме на слончетата и те също на нас. Майката нещо иска да каже на малкия. Айде, отивай да спиш, сигурно му казва.